Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни събрали тази вечер на молитвено събрание. Благодарим Ти за Твоето чудесно обещание, че като двама и трима събрани в Твоето име Ти ще бъдеш между нас. Помогни ни, Господи, така да се държим, така да вярваме, така да говорим, така да слушаме, като Ти действително тук си между нас със своя дух, като че ли те виждаме като наживо. Молим те да ни простиш каквото съгрешихме през днешния ден, защото сме човеци. Съгрешаваме с думи, с мисли, с дела, с поведение. Молим те за Твоята благодат, за говорене, за слушане, за хваление, за молитва, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Благослови, Господи, в ние, които имаха желание да дойдат, но нямат тая възможност. Тие, които са болни, по болнични легла, има грипна епидемия, опази чадата си. Господи, от настинки, от грип и от други заболявания, молим Те, ръководи ни, Господи, да се държим за чистото и пълно Твое Евангелие, за чистото благовестие, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, както си обещал още в Исус Навин, за да имаме успех, където и да отидеме. Благослови болните, измъчените, натоварените, депресираните, атакуваните от лукавия. Благослови уния, които мръзнат, които са гладни, сираци, вдовици, Господи, странници, самотници. Молим Те, Господи, благослови страната ни, опази страната ни от природни бедствия, от урагани, от наводнения, от земетърси, от терористични набези. Господи, моля Те, благослови всички Твои люде, християни, от всички вероизповедани и деноминации и помогни ни между нас да тържествува любовта, вярата, доверието. Господи, отстрани разцеплението, омразата, негодуванието, роптанието. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, молим Те, бъди с нас, остани с нас и Те молим и благослови всяко подобно събрание или служба, където и да е по лицето на земята, където са събрани в Твоето име, където се чете Твоето Евангелие, където се призовава Твоето име. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, поклон на името Ти, Свята Троица, един Бог в три лица. Амин. Ако искате още една песен, можете предложите една или две, както желаете. Нема много посетители, каквото и задръстване. Дали не е по-добре да точно в този час всичко е претъпкано? Много трудно се пътува в тия часове. Почваме от 5 часа да почваме. Има хора, които са на работа. Те па са на работа, няма път на двоите. Е закъснява. От 5 до към 6 и нещо е най-трудно движението. И с кола да пътува в жените. Не мога, че с кола не мога да дойдам, с всичко. Ще ще е добре да си го успе. Аз пеша се движа, тук процентът съм пеша и е много добре. А по-късно? Не си може от 7. От 7? Може от 7. От 7 до 9. Да. Малко по-трудно ще е, да. Вече 9 часа, 9 нещо. Ама, предлагайте, където. Хубаво е тук. Как да решите? Еми, то никъде няма най-удобно. Тук, като е по-централно, трудно е за дръска. Да. Там пък е далеч. Там е само се облагодетелствани люди и овче потоки. Постоянно, да, да.
на други места, пак е проблем. Ама и другите, гледам другите тролей за квартал Левски, макар че минаха 4 единици и всичките пълни. Тук очаквам 11. Тук надолу само единица ли идваше? Не, не, тук е 11. 11. Единицата се вива към Левски. Левски надолу. Да, към Подолно. Тук е не. Макар че има четворка, двойка и единица, всичко пълно. Ами... Кажете ми. Една песен, която я знаем. Тук е в горите житейски, понеже са наблизо.
Кой номер беше? 491. Няма да паднеш ли, пътя ти, когато приятел спомни се, че ще интервю, ще видиш колко това към те тежи тексти няма да паднеш ли, пътя ти, когато покрива облаци, спомни си, първата глава, Павел апостол, не от човеци, нито чрез човек, но чрез Исуса Христа и Бога Отца, който го е възкресил от мъртвите, и всичките братя, които са с мене към галатийските църкви. Благодат и мир да бъде на вас от Бога Отца и от нашия Господ Иисус Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечестив свят. С
според волята на нашия Бог и Отец, комуто да бъде слава до вечни векове. Чудя се, как вие оставате онзи, който ви призова чрез Христовата благодат и така скоро преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, но е дело не на колцина, които ви смущават и искат да изопачат Христовото благовестие. Но ако и сами ние, или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, освен онова, което ви проповядвахме, нека бъде проклет. Както е и сега, казахме, така както пак го казвам. Ако някой проповядва друго благовестие, освен онова, което приехте, нека бъде проклет. Защото на човеци ли искам да угодя сега или на Бог? Или искам да угаждам на човеци? Ако бях още угаждал на човеци, не щях да съм Христов слуга. Защото ви известявам, брата, че проповядваното от мене благовестие не е човешко, понеже аз нито от човек съм го приел, нито съм го научил от човек, но чрез откровение от Исуса Христа. Защото сте чули за някогашната моя обхода в юдейската религия, как чрезмерно гонех Божията църква и я разорявах. И напредвах в юдейската религия повече от мнозина мои връстници между съотечествениците ми, като бях по-голям ревнител за преданията от бащите ни. А когато Бог, който още от утробата на майка ми беше ме отделил и призовал чрез своята благодат, благоволи да ми открие сина си, за да го проповядва между езичниците, от същия час не се допитах до плът и кръв. Нито възлязох в Йерусалим при ония, които бяха апостоли преди мене, но заминах за Арабия и пак се върнах в Дамаск. Тогава, след 3 години, възлязох в Йерусалим, за да се запозная с Кифа и останалите при него 15 дни. И останах при него 15 дни. А друг от апостолите не видях, освен някого брата Господен, а за това, което ви пиша, ето, пред Бога ви уверявам, че не лъжа. После дойдох в сирийските и киликийските страни и лично не бях още познат на Христовите църкви в Юдея, а само слушаха, че он е, който по това време ги е гонил, сега проповядвал вярата, която някой разорявал. И славеха Бога поради мене. Амин. Може да седнете. Отделяме малко внимание за тия неща, защото напоследък все повече и повече проповядването на Евангелието се отклонява от това, което апостолите са проповядвали, от това, което Господ е проповядвал. И това отклонение е пагубно за ония, които го правят. Те не си дават сметка какво правят. Те считат, че това е човешка работа. И когато стават така учредители на такова изопачаване на писанията, горко им. Независимо от това, кои са те, какви са те, царе, папи, патриарси, владици, свещеници, пастири, които и да са. Щом отклоняват нещата, изопачават писанията, вие чухте добре какво е записано тук и то се изпълнява. Ако някой проповядва нещо по-друго това, което приехте, да бъде проклет, а в синодалния превод е да бъде анатема. Анатема отлъчен, проклет е отлъчен за вечността от Христос и от Бог. И така ние ще говорим за тия отклонения, за да се пазиме
и да внимаваме, да не ставаме съучастници, защото когато ставаме съучастници, след това имаме проблеми, страдаме. Вчера ние бехме в Благоевград, след това в Дупница, превръхме се посред нощ и срещнахме хора, които наистина не си дават сметка какво правят, отклоняват се от Евангелията и после се пронизват от много страдани. Болни, страдащи, раждат им се деца, болни от аутизъм, нями, не могат да говорят. И всичко това става, защото се отклоняват от Евангелието, отклоняват се от учението и попадат под ударите на това проклятие. И си играят на религия и на вероисповедание. И ето, оказа се, че вчера, къде сме били при тия хора, тая сестра има туморно образование под мишницата, и тя също се занимавала с баяния, с гадания, с други неща, ходи си на църквата. И когато я попитах, има ли човек, на когото не си простила, има на дъщеря. Но се оказа, че не е простила и на пастира. Не му е простила, защото и сега не може да има и царение, ако не прощаваш. Ето го едно отклонение. Искат хората, няма да му проста, който ще достава. Няма да се получи се. Защо? Ами защото Господ казва. Ето ние говорихме в събота за прошката. Нали? Повтарям го това за сестра Лиляна починала и им казвам, нека цялата църква сега да кажем, каквото сестра Лиляна е съгрешила против мене, аз и прощавам и Господ да й прости. И виждате каква буря се ради. Как така ще й прости след смърт покаяние няма? Ама няма да се покаява, няма нужда от покаяние. Ако тя ми е сгрешила на мене и аз казвам, Господ, аз и прощавам и ти и прости, за кого да се кая? За кого да се кая? Ако ми е простила, то е простено. Ето едно фалшиво учение. След смърт няма покаяние. Покажете ми къде го пише Библията. Пише ли след смърт няма покаяние? Доктрина на 50-ната и на църква Божия. След смърт няма и на всички евангелски църкви. А всички пред Господа са живи. Моля? Пред Господа всички са живи. Ама те не са умрали. Да, те са живи. След смърт няма покаяние. Тогава, щом след смърт няма покаяние, защо Господ Исус слезна в тъмницата да проповядва на ония, които беха непокорни по времето на Ной, да оживени по дух, да славят Бога. Защо? Нали са умрали? Защо имаше нужда Исус да слиза в тъмница? Какво да прави там? Това е лъжлива доктрина. И хората, които я проповядват, са под проклятие. Ние не можем да се молим, нали, не мога да кажа за покойник, за човек, който е починал, аз му прощавам. И толкова ли е трудно, бе? Толкова ли е трудно да кажеш, аз му прощавам? Трудно е, защото хората са вързани. И с нощи тая жена не може да прости на дъщеря. И искат изцеление. И ние сме свидетели пък цена там, да бъде на ливата една млада жена, болна, един куп болест. Има ли човек, когато да мразиш? Има. Кой? Майка ми. Защо я мразиш? Защото тя е православна. За това ли трябва да я мразиш? Имам ли право да мразим некой за това, че е православен, или католик, или баптист, или методист, или комунист, или антихрист? Пак нямаме право да го мразим. Кой ни дава това право да мразим? И що мразим? Ние сме в тъмнина. Така казва писанието. Който мрази, брат си, е в тъмнина и тъмнината е заслепила очите му и той не знае къде ходи. Той е в мрак. Той е който мрази. Има ли човек, на който да мразиш? Има. Можеш да му просиш? Не мога. Не може да има и царение. Не може да има благословение. Сега е имало някаква конференция на Божия църква и са решили решение на Божия църква. Мисля, че е Приленков. Ама конференция, всички такива пастири на Божия църква, че установяват
от миналата седмица ли кое е било, еманципация в църквата. Жената има същите права като мъжа. Може да проповядва, може да стане свещеник, може. Какво е това? Какво е кого? Какво каза тук апостол Павел? На човеци ли да угаждам? И аз сега трябва да им угаждам на тех и да кажа, ако жена му дойде тук, аз да му кажа заповеда и на вона почне да проповядваш. Отстъпление. Изопачаване на писанията. Какво казва писанието? Забранявам на жена да получава в църква. Забранявам. И ако некои има Божия дух или е пророк, ще разбере, че това не е заповед на апостол. С мои думи казвам, а е заповед от Бога. Това е заповед от Бога. Тая заповед се нарушава масово и сега по-волните жени проповядват. Когато вие отивате пред тия жени и ги слушате, ставате съучастници на това отклонение. И после ще имате проблеми. И ще ме питате откъде ми дойдоха проблемите. Оттам, защото ставате съучастници. Те отклонения, за които постоянно говорим. Братята на Исус. Ето, братя Господен, взима го това и казва, еми да, Яков е брат на Исус Христос. Дева Мария го е родила, Света Богородица го е родила, а къде го е родила? Къде пише, че го е родила? И колко пъти се проповядва това? И това пастири се препират, не човеци, неуки, доктори по богослови. Аз съм изследвал и знам, че Яков, Юда, Йосия и Симон са родени от Света Богородица. Изследвал си и нищо не си изследвал. Защото ако си изследвал, ще прочетеш, там на кръста беха тази и Мария, майката на Яков и Йосия, на Юда и на Симон. Там тя беше другата Мария, ако си изследвал. И го проповядвате и попадат под проклятие. Попадат и вчера се препират там едни сестри, не, аз съм убедена, че те са братя на Исус. Какво си убедена, бе? Как си убедена? Тук има Слово Божие, бе, сестра. И си болна, имаш проблеми и си убедена. Защо? Защото така са те научили лъже учители. Това са лъже учители, които учат тия неща. И затова ние ще се занимаваме с тия неща, ще ги разкриваме, изобличаваме. Няма да ни приемат. Няма да ни приемат. Поканиха ме другата неделя да бъдем в Силистра, обаче двама пастири, един е на 50-та църква, другия на Божия църква, са се обадили и са казали, то Петър Ванин не искаме да го видим. Не искаме да го видиме. Не имате видят. Моля? Не имате видят, що ми искат. Ама що ми искат, няма да ми видят. Но аз ще отида при тия хорица, де са ми поканени. Ще ме приемат в дома и ще се молим, който вярва, получава изцеление. Нали? Бехме там в Варна миналата неделя, по-миналата, т.е. и около 40-50 души излезнаха там да се молим. Тие хора са доволни, имаше помазание, получиха изцеление. Обаче, когато стана въпрос за доктрините, за тупаните, за барабаните, аз казах, това не е библейско. Паданиците, не е библейско. Ето, ние отидахме тук в Орландовци при една сестра, болна от рак, на белия дроб, предстои операция. Поговорихме си с нея, помолихме си. Както сме там на масата, тя ни почерпи нещо, по едно кафе или какво беше. Капнахме, станахме, помолихме си и тя прати тая бележка в събота. Отивам на операция, слагат ме там да търсят рака, туморото възда. И те казват, ама то го няма. Нито е падала, нито е кряскала, нито се е търкаляла по земята. Помолихме се, жената е здрава. Така ли беше и по времето на Исус? Ами така беше. Имаше тръсканици и паданици, когато при Исус, когато някой беше обладан. Един баща доведе сина си, който беше обладан от нечист дух. И докато говореха бащата с Исус, нечистия дух го тръсна на земята, а не святия дух. Нечистия дух го тръсна на земята и бащата каза, ако можеш помогни, защото води го при
твоите ученици, но те не могаха да го изгонат. Ако можеш, повярва. Е сега тия, които падат по тия евангелизации, всичките ли са пълни с нечисти духове? Какво става? Какво става? Тъщата на апостол Петър лежи болна. Исус се докосна, не? И тя стана и ги прислужваше. Нито е падала, нито се е търкаляла. Разбирате ли какво става? И сега има спорове заради да приемем ли това учение или да го отпърдим. И сега вие знаете, че тук има някакъв Максим в Камен Декато. Той е бил преводач на Пенихим. И същата история. Крещи, вика и там хората падат някъде. Гледах някакво предаче. Каква полза от това? Те оздравяха. Моята племеница отиде в НДК-то, иска да откаже цигарите. Полагат ръце на мен, тя пада и лежи там. Лежала, става. И викам, отказа ли цигарите? Не съм. Какво полза от това пада? Отказа ли цигарите? Не съм. Ема ние се молим и тук за спиданка, за други. В името на Исус остави я дух на никотин и на алкохол. Спиданка е здрава, другите са здрави. Разберете ме, време разделно е. Време разделно. Покриването на главите. Срещаме една пастирка тук в София и казва: брат Петре, победихме. Кого бе? Дявола ни победихме. Абе не бе, свалихме покривалата от главите на сестрите, вика 50-ния съюз. Победихме бе, голема победа. Председателът на 50-ния съюз преди време, Ангел Динов, много известен, той може би по целия свет известен, проповядваше, че покривалата на жените са ориенталщина. В Ориента, понеже имало бури, ние сме били с брат Христо там по време в Египет и я наричаха Хамсин. Хамса е 50 на арабски. Хамсин значи 50 дни духа вятър от пустинята. И там оттикат тия модерни до грами, обаче вътре като ядеш толкова фин пясък е, че ти хруска в зъбите. И заради тая работа носи ли покривала? За това ли носи покривала? И то само там в Ориента. Този човек си премина. И аз сънувах съм. Сънувам един хор от жени, облечени в национални носи, с бели дрехи, с шевици тук разни, червени, сини, знаете, някакви шевици, стоят забрадени всички с кърпи и пеят: Христос възкресе из мертвих, смерт и усмерт поправ, Исус си в огробен живот даруваха. Ангелите го доведоха и го казаха: пейте, обаче той не може. Не може. Донесаха му един акордеон, свири, обаче имаше само по един пръст на ръце. Почна да свири, нищо не излиза. Изведнъж както стоеше там, е така стана. Е стана толкова малък, с голяма глава, дюже. Какво означава това? Исус казва в проповедта на планината: който наруши една от тия най-малките заповеди и така научи човеците, малък ще се нарича. Дай Боже да е в небесното царство, обаче малък. Защо? Цял живот е проповедал и е нарушавал тая заповед и е учил така човеците, жените да свалят. И който го учи, попада под проклятие. Заповедите на Евангелието са задължителни за всички географски ширини и дължини. Когато тия човеци казваха, че
това се отнася за Ориента, брат Поти Янев ги изобличаваше и каза, за всички географски ширини и дължини заповедите се отнасят и за екватора и за ескимосите. Защото има други пък, които казват, дарбите са за коринтяните, не са за нас, те са за коринтяните. И ние виждаме какво става с тия хора, които пък проповядват. И сме свидетели, аз съм свидетел постоянно да се проповядва тая лъжа, че изцелението на тялото не е важно. То не е важно. А когато детето му се разболее, мило и драго дава само да се... И не само детето му, и баща му, майка му, жена му, какво прави, нали? Не е важно. Не може от тамбона да се лъже. Това е лъжа, че изцелението не е важно. Милиарди левове се дават за здравеопазване, тия хора говорят, че здравето на човека не е важно. Е, какво? Кой е важно? Парите са важни. Нали? Парите са важни. Апостол Петър и Йоан отиват в храма, вижда там един човек, проси и какво му казаха? Злато и сребро аз нямам. А днешните проповедници на просперитета ще му кажат, злато и сребро аз имам, защото съм проспериращ християнин. Какво става? Обърнато Евангелие. И всичките тия неща ни вкарват под проклятие и се чудиме. Ние ще разгледаме, може би утре там за последно време, какво става, какви са човеците, сребролюбиви, повече сластолюбиви, нежели боголюбиви, така нататък, но това е последното време. Нещата, истинските, верните християни трябва да държат на чистото Евангелие до смърт. Това е, Исус го казва. Който стои до край, спасен ще бъде. И това спасение. Ние сме спасени. Ние сме спасени. Защо сте спасени? Ами защото вярваме по символа на вярата. Да, добре, вярвате. А делата ви какви са? Какви са делата ви? Лъжат, крадат, мърсуват и казват, ние сме спасени. Добре вярвате. Ама и бесовете вярват. Те знаят кой е Исус, знаят кой е апостол Павел, знаят, те знаят, ама спасени ли са? Това е истината, който устои до край. Защото човек може да е вярваш, може да е евангелизатор, може да е велик пророк, като Валаам, обаче писанието казва, че Валаам проповядва, че ще изгрее звездата от Яков и жезъла ще се издигна над Израел, това е, че се роди цар. И тия мъдреци, неговото пророчество в неговото Вавилон, вярват неговото пророчество, когато виждат звездата, тръгват да търсят цара. И той е велик пророк. Библията пише, че е умрал като магиосниците с езическите царе. Какво става? Ами, какво е станало? Не е устоял до край. И затова ние трябва да устоим до край и да не се церемониме и да бъдем като апостол Павел на човеци, няма да угаждам. И тия братя сега от Силистър ще казват, да, ела тука, обаче ще се съгласи с нас, с това решение на Божия църква и на 50-ния съюз за еманципацията. Жените имат право да проповядат. Не имат право. Жените имат право да мълчат в църквата, имат право да питат мъжете си, като си отидат у дома. А вие виждате какво стана по-миналата събота в Булина Ливада.
А ни там, без никой да й дава думата, става един път, почва да говори, става втори път, пак говори, става трети приказ и пак говори. Какво е това? Защо? Ма защото ходи в тия църкви и казват, че жените имат право да проповядват, имат право да прекъсват. Може да отидеш в Александър Невски и да кажеш там, когато проповядва дякон или свещеник, чакай сега аз да кажа. Ще ти дадат ли да кажеш? Ще те грабнат тия служители и ще извъркнеш човек. Веднъж влизам в Александър Невски и влиза една жена, обаче доста разголена, гърба и гол, тук гърдите, бюста и гол, полугола, влиза там, отива един свещеник и казва, господата да излезе вънка да се облече и тогава да влезе. И там с нея ни хора. Ама тя англичанка. Вика, може да и американка и англичанка. Не ме интересува, намира се Божия храм. Не е място за реклама на женски кръгове. Вън! Ма как може? Вън! И с тях ходи един, почна да снима там иконите и той каза, господине, разрушавате иконите с тия светкавици. Не може! Той се прави на нечуван. Не може, разбери. И той е свещеник, започна да му говори на английски. Той пак мълча. Започва да му говори на немски, започва да му говори на френски, и он е мълчи. И накрая свещеника взема камерата и като й удари от стълба и тя стана на парчета. И той отиде и почна да събира парчета. Поздравявам го. Какво се прави на ударя? Какво се прави? Къде стоиме? Пред Бога ли стоиме? Да ви правиме събранията на пазар. Да се препираме, да говориме, да философстваме. Попадат тия хора под проклятие и после чудо, що са болни. И имат проблеми. И ние говориме, покай се, те се смеят. Като дойдат сега проблемите, оле-ле, какво да правим? Нищо не мога да направим. Нищо не мога да направим вече. Защото Бог търпи, търпи, търпи и накрая ги закоравява. Нека ги запомним и тия стихове, когато 8 и 9. Но ако и сами ние или ангел от небето ви благовества друго благовестие, освен това, което ви проповядвахме, нека бъде проклет. Както и сега казахме, така пак ви казвам, ако някой ви проповядва друго благовестие, освен това, което приехте, нека бъде проклет. Затова ви моля, внимавайте с това друго благовестие, но за да знаете, трябва да четете Словото Божие и да го заучавате. Вчера прочетах там в някаква книга как да запаметяваме стихове от Библията. Още не съм го пробвал, но ще го пробвам. Той е стих, който го тия два стиха, които ги прочетах, ги прочиташ 10 пъти. И след 10-тия път знаеш, нали, и казваш след стиховете. Послание към галатяните, 1 глава, 8-9 стих. И ги запаметяваш. Запаметявайте стихове от писанията, защото Святия Дух, когато някой проповедник, свещеник или владика или патриарх говори нещо, което не е според Божието Слово, Святия Дух ще ви припомни стихове от писанието и ще ви каже, това не е така. И вие трябва пред Бога да кажете, не съм съгласен. Може да е папата, може да е патриарх, може да е владика, може да е пастир, може да е евангелизатор. Тук не съм съгласен. И Господ те приема. Съгласиш ли се, почнеш ли да му ръкопляскаш, ставаш съучастник. Ставаш съучастник. Ставаш съучастник и приемаш друго благовестие. Приемаш друго благовестие. Масово се води война. Сега, където отидем, скачат, рипат за братята на Исус. За братята. Трябва всеки един от вас да е наясно.
Това са деца на Мария Клеопова, на внучката на Клеопа. Ама тя биологическия и баща е Йосиф. Обаче Йосиф нема биологическа връзка с Исус. Затова те не са му братя. Макар че, нали, Йосиф е ме брат. И когато се проповядва, ето той, тук е записано, че е така, брата, нали, ама той не го е родила майката на Исус, Света Богородица, а го е родила Мария. На Мария Клеопова дъщеря. Също ние сме свидетели за... То пише там, нали? И при кръста Христов беше сестра му Мария Клеопова. Тя не му е сестра. И пастири се пеба, пише, че е сестра. Но то пише, ама не му е сестра. Трябва да знаете, че майката на Исус няма сестри, няма братя. Исус няма сестри, няма братя. Добре дошли, заповяди. Няма нито тя, нито той имат братя и сестри. Запомнете го това. Това проповядване на братя и сестри на майката на Исус и на самия Исус е лъжа. Лъжа и тя трябва да бъде изобличавана. И други такива лъжи, колкото искате, и ние трябва да сме будни, трябва да знаем, трябва да четеме Словото Божие. Преди всичко Словото Божие. Преди всичко. После, ако някоя книга четеш и в нея вижда, че нали, дадаха на едни брошури в Ахелой, и брат Тимчо прочел там брошурата и ми я носи, вика, виж какво пише тук. Автора на Откровението, Йоан Богослов, не е разбирал Откровението. И той, дето е писал в брошурата, той го разбира. И това са печати в хиляди екземпляри се пръска из цяла България. Автора на Откровението не е разбирал Откровението. Но сега, понеже има много техники, има, нали, разни начини, мъдрости и така нататък, ние ще разбереме Откровението и така ще го изкривиме, че за да може вярващите да не вярват на това, което е казал Божия Дух, а да вярват на тия мъдреци. Обаче тия мъдреци са под анатема. Под анатема са. Разберете го. Защото Бог си пази авторитета на Словото и няма на никой човек, който и да е на плът и кръв да изопачава неговите думи. И когато пък някой има видение, откровение или сънища, писано е какво трябва да прави. Да каже видението, да каже съня, без да прибавя и без да отнема. Защото ако прибава и отнема, ще попадне ето под тия удари. Прибава си от него, нали, вижда нещо и после продължава. Продължава. Имаше един брат там в методистската църква. И аз му казвам, нали, имах един сън, че Господ му казва, искаш ли да влезеш в небесното царство? Искам. Искаш, но лъжеш. Лъжци в небесното царство няма да има. И ние вчера бехме в Дупница и се оказа, че един е лъж и он е лъж. Ма къде си тръгнали, бе? Един е лъж и другия лъж. И ето, защо да ги крием тия пастири, които аз ги познавам от деца, викат, кой е Петър Велев? Аз не го познавам. Другия пък лъже друго нещо там. И какво каза на фарисеите Исус на тия, които лъжиха? Кой е баща на лъжата? Дявол.
И те казах, ние сме враво потомство. И днеска тия, които лъжат, викат, ние сме чада Божии. Обаче, ако дойде Исус в техните църкви, ще им каже същите думи. Вие сте от баща дявол, който е баща на лъжата. Не може да се кача на вон и да лъжеш. Ставаш чадо на дявола. Това е истината. Колкото и да се сърдат, не искаме да го видим Петър Велев. Ако искате, ми виждайте. Защо не искате да видим? Защото ще ви кажа истината. А аз ви казвам истина да се опомните, за да не погинете. Да не погинете. Както некои вече погинаха, защото изопачаваха писанията. И аз ви казвам за този случай, беше ми открито. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно е! Изопачаваш ли писанията, говориш ли неща противни на това Слово Божие, горкоти. Горкоти, ставаш автоматически лъжепророк, лъжеучител, за които Господ Исус Христос говори, че в последно време ще се появат много лъжеучители. Ама много! Които ще се опитат да съблазнат, ако е възможно, дори избрани. Ако е възможно. Надяваме се, че не е възможно, защото Бог ще им открие на избраните, че той пророк е фалшив, че той е лъжец, че той е ето... Вчера също там имаше там една жена, която, нали, Елена Вайт, адвентистите, пази събота, нали, в Благоев град, добре, пази си съботата, който пази деня за Господа. Обаче Елена Вайт е лъже пророчица. Като им кажа, че е лъже пророчица, скачат срещу мен и са готови да ме убият. Защо? Защото е лъже пророчица. Защото тя лъже, че няма ад. А Господ казва, че има. Кое е истина? Това, което Исус Христос казва или което казва Елена Вайт? Освен това, тя с тоя Смит ли беше? Какъв беше нейния? Джози Смит. Те излъгаха цяла Америка, че Исус Христос ще дойде 1848 година. Дойде ли Исус? Не дойде. Какво значи? Ами те са лъже пророци. Как смееш да говори цяла? Лъже пророци са. Лъже пророци. Нострадамус пише в неговата книга, 1999 година Исус Христос идва. Минал е 1999 година. Мина. Имате ли по домовете си Нострадамус? Имаме. Еми, кого слушате там? Един лъже пророк. Изфърлете ги. Макар че продължават да го рекламират по телевизията. Нострадамус казал. Нострадамус казал. Лъже пророци и лъже учители. Пълно е по църквите. Внимавайте, защото не е играчка това. Не е играчка. Господ да ни опази. И защо апостол Павел ни казва тия думи за него? За да можем и ние, като него, да искаме директно от Святия Дух и от Бога да бъдем научени. Защото ако от човеци се учим, всеки човек ще си прибави нещо. Неква теория, негова, човешка. А ако се учим директно от Божието Слово и искаме директно Святия Дух да ни ръководи, ще бъдем научени като Него. Понеже аз нито от човек съм го приел, нито съм го научил, от човек, а чрез откровение от Исуса Христа. А чрез откровение от Исуса Христа. И Господ иска да отидеме при Него, да го молим, да питаме, когато се съмняваме в нещо, когато сме разколебани, когато някой велик евангелизатор и проповедник не говори нещо по-друго и се съмняваме. Господи, открий ми! И вярва, че Той ще ти открие, защото Святия Дух иска неговите ученици
да не ходат в мрак и в тъмнина, а да ходат в истината, да ходат в светлината. И така внимавайте на себе си, нека да внимаваме как слушаме, как четеме и да отделяме повече време да бъдем с Бога, защото много бързаме. Покойният Петър Боргов казваше: брати и сестри, молите ли се на храната, като седнете на обяд? Защото аз се моля, ама с залъка в устата ми. Първо лапна залъка и тогава почвам да се моля, защото много бързо. Свети Иван Кръщатски казва: свещениците и проповедниците в последно време ще бързат като на конски надбягвани. За къде бързате? Бързаме, за къде бързаме? Бързо, да свърши служба. Майде, бързо! 83-4 година, когато се събирахме в Първа евангелска, почвахме от два и свършвахме в един през нощта понякога. И не се разделяхме. И не можехме да се разделим. И се молехме, и се молехме, и се молехме, и говорехме, и се молехме. Не можехме да се разделим. Сега отиваме на църква, слушаме проповета. Абе, айде бе, това няма ли да свършва, бе. Айде бе, вече половин час говорим. Не можем да търпим. Бързаме, за къде? За къде бързаме? Бързаме, защото ще седнем пред телевизора да гледаме някакъв индийски филм. И там ще видим как индийците се кланят на мъртви богове. Кланят се там на мъртви богове, на един кой си бог. И тоя дух влиза в домовете ни. И почват да се меркат пред съзнанието ни разни вампири и таласъми и питаме откъде. Ма там, от телевизор. Не може християни да гледат тия лъжи. Какво е това? Лъжи. Лъжливи богове. Имаме все повече и повече удобства. Телефони. Вчера също доста време говорих по телефона. От сутринта цела заран и сега е тук главата ми като опърлен, е така тук. Дето държа телефон. И сега уши го сложа на микрофон и се айде тук на главата. Казвам ви това, защото хората го рискуват живота си, за да ни предупредат за тия телефони, обаче ние не обръщаме внимание. Защо? Защото още не сме пострадали. И като им кажа, ето вчера бехме в Дупница, ухото ми бочи, не мога това око. Викам, стави ръка, държиш те. Да, еми от това. А, не, не, не от това. Еми, не от това. Защо не вярват? Защото на мене Господ ми е казал, че моите проблеми са от телефона. Нали, аз съм ви казвал, повтарам. Започнах да не помага да пазя равновесие. Не мога да стоя на кракацки, като върва на лево на десно. Отивам на лекар, личния лекар ме праща при един, втори, трети, четвърти, не изследвани, всички изследвани. Снимки там на главата, на рематур, нещо или кого. И ми дадоха 13 вида хапчета, които да една шепа хапчета да ям, за да мога да пазя равновесие. И аз се помолих, Господи, откъде е това? И виждам, телефона ми стои на масата, една ръка грамадна фаща телефона и го изсвърли. Оттам е, спрех да говоря по телефона, равновесието се върна. А една шепа лекарства ми. Разбирате ли какво става? И тогава ме поведе Святия Дух да погледна в интернет, да видя какво се говори за тия телефони. Шведски учени, академици рискуват живота си и предупреждават населението на Европа.
внимавайте с тия телефони. Около 20-та година 50% от жителите на Европа ще имат проблеми. Точно от телефоните. Обаче някой да ме слуша, не. Казват, не. Има пан човека телефони с жици. С жици си намерете телефони и така. Да. Не вярваме на Божиите откровения. Не вярваме. Защо? Защото са дадени на мене, а не са дадени на некой велик евангелизатор. Ако са дадени на него, ето, маса хора вярват. Тия хора, които ни дадаха тия брошури, те вярват. Бог да ги благослови, брат Наско, той цяла нощ пиши си там, нали, и ни събира брошури, чел ги, че апостол Йоан не е разбирал Евангелието. Апостол Йоан не е разбирал Евангелието. И на това го вярват. А на тоя, дето го е писал, на него му вярват, а на апостол Йоан не вярват. Е, какво значи това? На кого вярват? И така ние ще продължиме и следващия понеделник, ако ще Господ, ако сме живи и здрави, да говорим и за тия отклонения, макар че за тая работа ще ни намразят. Запомнете го това. Ако мене гониха, казва Исус, и вас ще ви гонят. Ако мене намразиха, и вас ще ви мразят. Тогава сме истински учени. Ако всички на ръкопляскат, казва, горко ви, ако всички човеци кажат за вас, че вие сте истинските християни, истински. Горко ви, ако всички човеци кажат. Какво означава? Назава, че сме лицемери. Нагаждаме се според доктрините на църквите. Тая доктрина учи това, оная доктрина учи това и за да се нагласиме на това паси, после пада оне и се въртиме назад на там и ставаме лицемери. Ще ги говорим и тия неща едно след друго, ще ги припомним и вие ги припомняйте едни на други, в която забележите отклонение от Словото Божие и държите това Евангелие, такова каквото е. Верно е, не се карайте заради една дума, когато става въпрос за превод на една дума, но когато става за отклонение от смисъла на съдържанието, от духа на Евангелието в друг дух. Защото лукавия ни предлага неща, които ни харесват на нас. Които ни харесват. Ето, тие евангелизатори ни предлагат учение, според което всички християни трябва да бъдат проспериращи милионери. И на хората им харесва. Е, па защо да не стана милионер? Защо да не съм милионер? Това е хубаво, ама Евангелието не казва така. Евангелието казва друго. Бог избра сиромасите, горко вам богатите, горко вам. Нека чуят всички богаташи. Защото за да станете толкова много богати, вие сте ограбили сиромасите. Или както китайците казват, когато човек получава пари, за които не се е трудил, поне трябва да знае, че някой друг се е трудил за тях, но не ги е получил. Оне другия, дето се е трудил там на нивата или в завода, не ги е получил. И долу в мината, той не ги е получил. За да може аз да ги получим. Поне това трябва да знае. Горко вам, богатите, защото изпояждате домове на сираци, вдовици, сиромаси. Как ги изпояждате? Най-различни далавери правят. Имота им взимат. Ето ние сме свидетели на едно момче, което дойде между нас. Той е сирак. Баща му е починал, майка му е починала. И неговите роднини, той е наследник на дядо си там в некви ниви, не знам къде беше, в Шумен ли беше, не помня, в Северна България. И аз обадих на Георги полицая, викам, ето му адреса, ето му ЕГН-то. Истина ли е това? Истина. Истина е. Той е наследник на дядо си там.
или поне заедно с Лелел си или Чичи си там, и те го викат и му казват: ето, нали, разделяме се, ела с нас тук, подпиши, нали, тия документи, да отиде ми вика при нотариус да ги усъверим. Като отидат при нотариуса, пащат го, фърлят му един бой и той е подписал, че е подарява имота на Леля си, там е линия, стринка си. И той е полицай, вярно е. Е, тая стринка и тая Леля ще стане много богата. И той е сирак, изфърлен на улицата. Затвора. Какво ще стане? Там в затвора. Закарали са го в затвора, защото той се е съпротивлявал, когато са го били там. И се оказало, че тия, дето са го били, са полицаи. Те са купени. Какво правят богаташите? Купуват адвокати, купуват съди, купуват и после стават милионери и милиардери. И затова казва Господ: горко ви! Святия Дух казва: горко ви! Това е духа на Евангелието, а не е духа на Евангелието, който го проповядват по просперитет. Да, да бъдем просперитети, да бъдем здрави, ама кога? Когато се пазим от греха, когато съвестта не ни укорява, когато не сме с прегоряла съвест, защото има хора с прегоряла съвест, ви каме, ето, краднах, лъзах, мърсувах, нямам проблем. И продължава. Ама този човек е с прегоряла съвест и Господ го чака и ние виждаме какво става с някои наши брати и сестри, които закъсаха и се прорезаха с много страдания, защото не слушаха, когато им говорехме, те ни се присмиваха. Присмиваха ни се и сега са затърнали и няма и церение. Отиват не само към смърт, но отиват и към гибел. Това е по-страшно. Ами добре, ще се молим, аз предлагам тук, това ви предлагам да разсъждавате, брати и сестри, за отклоненията, които забелязвате по всички църкви, за отклоненията от Божието Слово. Да ги забелязвате, да ги казвате на брата и сестрите, за да опазиме чистотата на вярата. Да опазиме чистото и пълно Евангелие. Чистото и пълно Евангелие. Веднъж дойде един брат от Етрополе и имаше такава дарба, нали? И той ни разказа какво се е случило в църквата, нали, той говори на език и след това тълкува това, което каза. И казва на този: това в тебе виждам добро, това не одобрявам в живота ти, поправи се, оправи се и така нататък. Но когато стига до пастира, казва: а ти ще влезеш в небесното царство, ако опазиш църквата в пълнотата и чистотата на Христовото Евангелие. А сега се огледайте коя църква е опазила пълнотата и чистотата. Всяка църква е направила отклонение. Всяка. А ти ще влезнеш, ако опазиш църква в пълнота и чистота. Ще се молим и за тия сестри и братя, които ги имам на списък. Много хора се обаждат, включиме в този списък, но ние не ги повтаряме едни и същи, а които са по-сериозни, за тях се молим по-сериозни нападения. Ето сега се обади преди малко една сестра от Ловеч, Надка: имам демонични нападения и всичко в живота ми се обърква. Разбира се, казах и пак да се обади, ще поговорим, ще се молим, ще видим откъде идва това проблем. За да има демонични нападения, има окултен грех. Има окултни грехове, отворена е врата. Отворена е вратичка. Ще се молим за Юлиан, 10 годишен, болен от аутизъм, ням от Благоевград, вчера бехме при него,
живее с майка си, дядо си, дядо му се занимава с него, баща му заминал за чужбина от 10 години. Там си живее и си гледа живота. Да се молим и за сестра Райна от Дупница, има проблеми, някакво туморно образование под мишницата, но и тя, доколкото разбрах сега от пастира, е прибаяла на внучката си, полело е главата и тя е прибаяла, нещо и прибаяла и главоболието минава. И аз ще ви повторя този случай, имах едно писмо от Кюстендил. Една майка казва, детето ми много плачеше. И дойде една съседка и каза, искаш ли да ти пребая и ще видиш, че детето ти ще се оправи. Не може да ми бая, защото ние сме християни, вярваме в Бога и писанието казва да се не намира между вас такъв баяч, гледач, окултист, магиосник, запитвач на мъртви, извиквач на бесове и така нататък. Отивай си. Тя си отива, обаче детето пак почва да пищи. И тогава тя си помислила, абе защо тази жена да не му пребая пак, ако пак ще спре да плаче. И тя се връща. Дявола организира работа. Връща се и казва наистина, му пребая нещо там. И детето млъкна. Обаче отиде си тази жена и започна на мене един властен глас да ми говори. Ставай, тръгвай по стълбите нагоре. Качвай се на покрива. Вратата отворена покрива. Качвам се на покрива. Иди накрая до улуците. Отива там. Сега, като скочиш долу на главната улица на Кюстендил, аз ще те хвана и ти лекичко ще стъпиш на улицата и ще стане голямо чудо в Кюстендил и маса хора ще повярват и ще се предадат, вика на Бог. И тя каза, еми добре, обаче преди да чуе скачай, чува властен глас, върни се веднага назад. Тя се обърнала и каза, какво, не вижда никой. Ама какво ще стане, бе, нищо, ще скоча. Защо да не скоча? Върни се обратно! И паднала по гръб там на покрива, връща се назад, слиза по стълбите, а цялото семейство са вярващи. Вярващи, не са антихристи, атеисти. Майки, баща и мъжа и на колене се молят. Господи, къде е честно? И казва, мъжа ми каза, лягай тук на леглото, аз лягам и чувам едни такива гласове. Един я говори едно, другия друго, нищо не разбирам. И един далечен глас ми каза, искаш ли да бъдеш освободена? А некъде в далечината. И аз казвам, млъкнете вие, за да чуя това, който иска да ми каже нещо. Искаш ли да бъдеш освободена? Искам, Господи! И следващия момент чух, той е същия глас, доле глото. Стани, освобождавам. И аз вика, ставам, тръгвам по стаяте, майка ми ме сгръбчи, абе майка, освободена съм. Тя е дадена ли, за това се молиме Бог да те освободи. И казва, брат Петър, прочети ми писмото, защото ние сме вярващи хора и вижте с кво се занимава. Едно баяние, къде щеше да отиде тая жена? Къде щеше да се събуди? Затова бъдете твърди. Когато идват такива, ми да ти пребая. И особено сестрите, от любопитство, еми защо па да не опитам, па да вида, нали, защо па да не отида там при екстрасенса, защо па да не опитам тук да ми направят такива с
И гледайте какво беше и го обождан. И сега знаете какво става с брат Павел. Има ли сестра нещо за брат Павел информация? Сестра Цветанка. Знаете ли? Не съм го виждал, но добре беше. Да. Добре беше, излиза до пазарчето, пазарува си там, закусва, пие си кафе. Добре. Добре. Дай Боже да се оправи. Добре, добре. Източна религия, някакви камъчета лежат там. Може би 10 пъти идвал да ме кани, ела бе брат Петрове, един лев бе, за един лев вика си полежиш там и ще видиш как ще се провериш, как ще... За един лев. И до там е закъсът, че видя какво става с този един лев. И така ние ще се молиме за Красимира от Левски Г. Нали тя е сама тая жена. Господа смири от нея. Има много проблеми. Даже някои сестри е добре да я посетат. Тя има нужда сигурно някой да я напазарува. Ще се молим и за тази сестра. Ще се молим и за сестра Светла. Тя в събота беше, има проблеми на белия дроб. Молихме се, тя отскоро идва между нас. За сестра Добринка, не знам дали я знаете. Нейният мъж внезапно е починал. Той имаше високо кръвно и на сестра ми беше казал: абе това 170, 180 не ме интересува, аз не взимам никакви хапчи. Обаче е бил много изморен, настинал е, грип и отива на работа. И паднал е и си е преминал. Затова идейте подценява тия заболявания, ама може да ме уволнат, по-добре да те уволнат, ама да си жив. Ама да си жив, когато си в тежко състояние, болен с температура, ама шефа вика, трябва да се свърши тук работа, какво да правя аз? Ама не ме прави каквото искаш, ще назначиш още един човек. И така, Йорги, е починал. Да се молим и за Методи 20 на 21 година младеж, който имаше проблеми, когато беше бебе. Много грижи положиха родителите му, сега озлобен срещу родителите. Да се молим и за Йонка. Не знам, някой знае ли нещо, какво става с Йонка. Майка е каза, че я включват на химиотерапия. Не може заради... Физио. А, физиотерапия. А, не съм разбрал. Физиотерапия. Седалищен нерв. Значи аз съм изпаднал поради недочуване. Ивелина от град Игнатиево, пълно от рак. Говорили сме за нея. За Добринка, 14 годишна, намира се будна кома. Раздвижила се, има подобрение. Анелия на Снежана дъщеря не иска да пие вода, може би, не знам вече, 2 месеца или не пие вода, как живее това момиче. Може би пие разни сокове. Да се молим за сестра Ваня, майката на брат Димчо, Господ да й даде съвършено здраве и целение. Ходихте ли лекара, приели? Ходихте. За Калинка от Балчик и за целия дом и род, за Петка от Добрич, за Петрана, сестра Петрана, която ни е поканяла в Силистра. Ако сме живи и здрави, и нея ще я посетиме. За сестра Елия, има проблеми с щитовидната жлеза и хранопровода. За Сандра, знаете, че и направих операция на това момиче. За Здравка и Яна в Германия. Яна има оперирана и нещо, гениталите мисля, че. Има 4 дечи, едното е мъненко, Господ да й цели, да си отгледа децата. За Мариан в Ахелой, 14 години е бил труп, след първата молитва се раздвижи, мога да се движи налево, надясно, напред, назад.
След втората молитва, доходихме там, вече са се размърдали пръстите на краката му. Но и там има нещо. Некакви много добри приятели са му донесли една книга, в която пише за прераждането. И тази книга трябва да бъде изгорена. И той трябва, той може и да ни слуша, трябва да бъде решителен, твърд. Исус казва, с твърдостта си ще придобиете душите си. Не с мекушавостта си, а с твърдостта си. И да каже тази книга там, в огън. В събота ви казах. Имаме една книга за патриарх Евтимий, за падането на Търновград. Много хубава книга. Нали? И между другото автора казва, Господи, сляп ли си, не виждаш ли? Верно ли това, което казаха по благовестие? От Централния комитет на партията са отишли със специално поръчение на някакъв конгрес на писателите и са им наредили. Във всяка книга, която напишете вие писатели, трябва да напишете нещо против Христос, против църквата, против Бог. Във всяка книга може да е едно изречение, но да има против. Ето, ето, но това е против. Какво е това? Господи, сляп ли си? Къде бе? Къде си тръгнал бе, човече? Богохулнико! Богохулнико! Един такъв богохулник живееше се струнаш, един писател, беше труп там. Ходих да го видя, казвам, покай се, писал разни глупости. Исус Христос бил от български происход. Защото, когато казал на дъщерята на Ир, Талита, куми, означавало, кумичке, ставай. Кумичке, ставай. Няма изцерене, отиди си. Няма. Абе, викам, не може да изопачавате и да говорите. Бе, къв българин, бе, къде? Къде българин? Обажда ми се брат Димитър, той ме слуша. Той е пътува, такъв тираджия. Брат Петре, една книга ти подарих. История на църквата, тя е писана сега, история на църквата. И знаеш ли какво? Ами апостолите са говорили, вика, арамейски език, който е български език. И това означава, че Исус Христос има български корени. Ама ти вярваш ли на Евангелието? Вярвам. А цар Давид какъв е българин ли? Е, не, той е еврей. Еми, нали пише в това, че майка му е от Давидовото потомство. Тя е от... Е, верно бе, как не съм се сетил. Вие виждате ли, че във всяка книга има някаква... Ето, книга, която е за история на църквата. И вътре лъжи. Лъжи. Исус Христос има български корен. Как го намериха тоя корен тия нечестивци? И ние българите, понеже обичаме да ни ласкаят, ей, верно, верно, ей, ние сме Исус Христос и българи. Така, се молим и за Мариан, за Василка от Бургас, която има рак на дебелото черво, но е много обесърчена. За Петя, дъщерята на Естрата Менушка, има проблеми с коляното и с очите. Тай Боже да разрешат този проблем, как ще живее тя там, иска да учи в Северна, не Северна, а в самата Ирландия. Светелина с страховата на Роза и брат Йордан. Знаете ги, те идват редовно тук. И за нашата сестра Цветелина има проблеми с съня, безсъние. За Захари, за спасение и целение. За момиче, което иска да се ожени за мюсюлмани. Баба му се обажда да се молим и за него.
Но я е страх да кажа името, да не би тия мисулмани нещо да и навредат. За една сестра Ваня, която се обади, че има болки в ставите, в коляното и в мускулите. За Филип, Бойка и Ели, за работа, Господ да провиси за подходяща работа. И ако вие имате, кажи брат Василе. За мен е също за ставите, за мускулите, за ставите. За ставите? За ставите, за мускулите. Ама ти може после да се молим отделно за тебе. И ако има друг, за Кирил. Да, просто да помогне да се изгради имунната система и да постане вече с тези тежки болести. Да. Добре, Кирил. Първо благодаря на Бога, че прогресивно се оправяха кърмите. Да. Значи, шиповете не се обажат, раните от вените прогресивно заздравяват, обаче от скъсените влакна остава подуване на кръка. Аз скъсен от... От години и половина скъсени мускулни влакна и те, там аз четох на едно место, че те много бавно зараства, особено на нас възрастни. И имам подуване, просто може всичко да прави. Ако има печка да... За Бога всичко е възможно. Той не ми е нужен да ми изцелява, а му погибло си може. Ами дай Боже. За мен не са колената. Или тя по-гравното подуване. Колена. Други? Има ли? Кажи, брат. Изкупатия има, Марко. Изкупатия. Стара, която ме е лъчва. И отидох при един лекар есента, който са си го обождали. Но после аз се разколебах и се отрязах от лечение, тъй като той вярва в прераждане. И Бог ми даде сумата му по Господа и повече се не върна. И измерение не го ти не се отказах. Така много става. Те е доста време, е доста да... Благослава ли сте? Трябва да извадим веднага бебето. Не можете да го извадите, защото бебето е живо.
Е, как ти кажем? Ти ли ще кажеш? Ами аз ще кажем, доктор. Но как бе, ние знаем, че той е мъртъв. Не е мъртъв, бе, мъртъв. И това дете се роди, порасна, може и да се оженили и деца да има. Значи е било преди 34 години. И сега слушам там братите, пастирка, те децата не разбират, те не вярват. Те не вярват, те, гатито вярваше, ми вярваше. А сега е вярваща, нали? Да. Се е отлудил, държи и здраве. Събират се в тях молитвена клуба има. Молитвено къща. Добре, ще молим и за Мария, защото аз съм пък свидетел на изцелен човек от Паркинсон, но преди всичко психично да бъде освободен и развърнат. Така, друг някой има ли да предложи някоя нужда, ако ли не? Какво става с Антоанет? Има ли информация? Той ни се обажда всяка вечер. Обажда се всяка вечер, казва, че му е много нещо. Никой не може да издържи на тази работа, бягат всички от тази, но той има предвид нещо друго, изчаква. Не знам вика Бог как ме дава сили, това вика невъзможно от това, което те работи. И терор, и отделно студ, отделно... А колко време работа? Години и по... как какво? Колко часове работи? Ами работи по 24 часа. Не, айде сега. 36 часа на ден. Два дена работи и два почива. Ааа, два часа, два дена работа, два почива. Добре. Германците са точили за една работа. Германците са точили за тази работа. Просто изпадат. Абе, дай Боже да са точили, ама аз чувам, че е за това труда. Използвам ги така като черни. Защото, знаете ли какви са там на работодатели? Те не са германци. Не са германци. Те са постници, е такива от другите. Турци, българи. Българи. Нали, ето е. Валери, нали, Валери, който е в Германия, вика работихме, той е такъв паян със жия, съсипахме се от работа и нашия вика плащани, нали, аванси, плащани аванси, приеха някакъв блок са правили, взема парите, изчезна и го нема, къде избега, вика и ние остарахме във въздух, някакъв босненец ли, какъв е бил. Та така, Господ да ги пази тия наши сънародници. От прочетеното и от фактите да се молят за защита на сиромасите от тия грабители, то правят тая неправда, ако били това вече там, да подписват. Да се молят за защита на такива сиромаси... Ами не правда ли има колко искаш? Да, освен. Да, защото е сега го чете, втора глава ви го чете в събота, 19-ти каза така. Всеки, който изповяда името Господне, да отстъпи от неправда. От неправда. А, неправда има много. Ама това се отнася за всеки, който споменава Божието име, те не споменават Божието име, те не ги е страх. Е, Лука 18 глава, вдовицата идваше непрекъснато при неправда. Моля ви си също, молете си вие, защото ви казвам, нали, с един човек ме при посредност, нали, ясен, не от това да го крием, то е път на полиция работи човека и в църквата дяконите. Посрещнали, устроени, молихме се там за около 40 души болни. Георги е пък полицай и той ми се обажда да се молим и за него. Има вика такива момичета, бегат от родителите през лятото, отиват на морето и проституират за пари. Не мога да ги открием. Открием ги, връщаме ги. Другия е такова е по време. А началниците ни тормозат, вика, бе, какво се церемонали сте, бе, върли му един бой, вика на сини го да не помисли, после да се върли. Как ще му фърла един бой, бе, то не става така. Трима души, не знам дали ви казах в този случай, полицай, следат един бандит.
И като върват по него, те се, нали, имат си там връзка помежду си. Един от полицаите се е подплъзнал да падне и даже е паднал. И ония двамата мисли, че това го е застрелил. Валят пистолетите, насочват пистолетите си и щели си да го гърмят. Обаче той извика: подплъзнах се, паднах. Вие разбирате ли тия хора на каква, на какъв огън се пичат? Ева, те доброволно са. Които искрено си вършат работата обаче. Които искрено си вършат работата от кръв. А, да се молим за полицаите, които искрено, и военните, които искрено си вършат. Защото по границата тия има търговци. И далавери. Да. Нали, да трябва, и как се казват тия каналджиги? Еми, митичари, колко митичари параха там за, в далавера? Господ им дава, дето каза брат Тодор, искрено, които си вършат работа. Вижте по правда, което пише в Деяния на апостолите, всеки човек от всеки народ, който върви по правото, угоден му е. Угоден му е, който и да е той. Ако върви по правото, ама ако криви на лево и на десно. Ами добре, ще се молим за Иво. Какво става? Ви сега, със своята, виляй, че се отгонявам. Вчера говорихме с тази жена, майката на това дете, дали адвентисти. Почитат и уважават Елена Вайт. Тя е лъже пророчество. Адвентистите на мен викат: ти не знаеш какъв бой ще ядеш, като наричаш Елена Вайт. Ама лъже пророчица е. Трябва да и говорите на вашата стъха. Не вярвай на тая лъжа пророчество. Пази си съботата, не яш, не пи и прави кой искаш. Обаче не я величайте тая жена. Не приема. Ема, не приема. А ето, виждате ли, това лъжливо учение ли? Ами лъжливо учение. Да. А какво казва апостол Павел? Който проповядва нещо по-друго, да бъде анатема. Да. И тя като проповядва това учение на Елена Вайт, тя попада под проклятие. Попада под проклятие. Ами малкото детето е в училището при мене, първи клас. И му забранява да яде свинско, да яде месо и така нататък. Само ако има риба в стола, само взима всеки ден купони за 3 лева. И казва: аз да си направя като жена необходимото към него, уважение да му дам парите, па ако ще да яде. Е как може, ако ще да яде, си даваш парите на вятъра? И говоря там на масата една момиченце до него от същия клас. Аз си носа филийки от къщи, затова защото майка ми не иска да си дава парите на вятъра. А тя ги дава направо на вятъра. Да си учете тя, че е направила необходимото към детето си. И не яде нищо. Слави чърка пекова, нищо не яде. И това е забранявало се. Да, абе, той... В стола има ли свинско? Панчо ще е одобри, защото той, нали Панчо? Само плодове и зеленчуци. Ама ако си миньор, ще ядеш ли само полове зеленчуци? Футболисти и алпинисти има вегани, които не използват дори животински продукти, масло, млеко и така. Ама знаеш ли, че една вегана умря на 400 метра по Еверест, защото искаше да докаже, че без да яде месо ще качи на Еверест. Качи се Атанас Катов, българин. Българин? Българин, алпинист, заедно с Боян Петров, качиха 8000. Браво. Да, веган. Без месо да яде. Веган. Веган. И каза, че няма да яде месо и ще качи всички възможни върхове. Алпинист. Обаче знаеш ли, аз че... не съм категорично против месото. Който иска да яде месо, свободен е, не да няма месо. Една брошура... От как ми не ям месо? Една брошура ми дадаха днеска. Индийци, които си запушват така, но са ми устата и така ходят, да не би някоя мушичка да влезе в устата и да умре. Това вече... Ма ето факт е, от 99-та година не съм дигал температура. Слава на Бога! Това е по-умени. Брате, докторе, може да кажеш нещо така? Ама никога ли не ядеш месо? Никога? Не, от 15 години не ям месо.
И нито едно кюфтери ти издал. Защото и Димитър Куличев е вегетарианин. И отиваме ние с него в един дом от Якоруда. Служиха ни едни хубави кюфтета, но то мирише на хубаво свинство. И той почна да яде, аз го буда, викам, бе, ти нали си вегетарианин? Абе, под трябва да им обяснявам, защо си вегетарианин? Па защо това, па защо лова? Вижте, ще ги хапна, па после пак. Аз имах много тежка мазна обмяна. Бях с тири и може помнате, да помнеш. Да. Верно е, помнах, когато беше тялото му и те беше в тири. Благодаря на Бога, благодаря на поста, от Бога даден. Ето ме, без никакви лекарства, лекарства не пия, ето жив съм. Боледувал съм, но съм жив. Господи, помогни ми, аз Бога ми хвалям. Може да кажа, че всеки човек е уникален организъм и едно му помага, друго му пречи. Всеки човек си уникален организъм. Добре, един яде... Тега бъде, чувствам, че не мога да ти представиш. Един яде само зеленчук, друг яде месо. Нема проблеми. Кой както? Кажи, бабка. Много неща могат да се ядат или да не се ядат. Важно е кое е за Божия прослава се прави. Да. С идеята, с мотивацията за Божия прослава. И поста, ако, защото има хора, които са срещу поста, да. Някакъв вид. Е, да, да, да. А, поста е за, отново за Божия прослава. Да се въздържи човек, да се опита да се смири, да не консумира или пък да не прави неща, които е склонен да бъде зависим от тях. Да е склонен, например, да непрекъснато да търси шоколад да яде. Ми ще трябва да се смири малко. Това е като мен. Или друг, не казвам алкохол, не казвам цигари, нали, които са ясни средства за зависимост. Да, да, да. Ами шоколад също. Да, какво е зависимостта ми? Подчинение на корема. На корема. Подчинение на дух, който чрез корема ни владее. Какво е това? Чрез питието ни владее. Да не бъдем зависими от нищо. Точно така. А Господ ни е прислал към свобода. Исус Христос, това е казано. Да бъдем свободни. Сега ли беше в неделя или миналата неделя? Чух по... Миналата неделя моя беше по благовестие. Имало един отчелник, който бил голем постник. Ами, пазва всички там, полунощници, нощно време, моли се, яде само зеленчуци и плодове. И то може би един път на ден. И вече читал, че е много голем светец и много свят човек. Праведник. Голем праведник. И се молили, Господи, има ли по-голем праведник и светец от мен? И той казал, Бог му казал, долу в селото има две жени, които са по-големи светци от теб. И му казва имената. Отива той там и ги търси, намира ги. И казва, искам да поговоря с вас. Да, кажи. Какво правите вие за Господ? А те казали нищо. И как нищо? Еми така нищо не правим за Господ. Ма вие не постите? Ами не постим. Ама вие не се ли кланяте метани, не правите по 20 метани, 20 поклонени? Не. Ма вие не благовествате? Не. Е, добре, какво правите? Ами вика, кои сте вие, какви сте? Извинявайте. Това е сестра ми, да видим. Ало. Абе, на църква съм тук, на обона съм. Еми, аз ще издълна. За погребението на Георги. А какво правите? Как живеете? Ами ние сме две етърви, жени на двама брата. Покоряваме се на мъжете си,
Възпитаваме си децата, почитаме свекъра и свекървата, грижиме се за семейството. Това правим. А как може ви да сте по-големи светици от Бог? А какви светици ви? Ние не сме никакви светици. Но Бог казва, че са. Защо? Защото, защото са се смирили и се покоряват във всичко на мъжете си. А почитат и уважават свекървата. Почитат и уважават, ама и уважават не така пред хората. Нали? Обичам свекървата зад гърба. Тя ли там свекървата, не знам каква си. Разбирате ли, че това иска Господ да бъдаме естествени, не изкуствени светци? Аз не отричам поста, не отричам отчелник. Той отчелник сигурно се моли за народа, за болни и така нататък. Но преди всичко да бъдем такива естествени, нормални човеци, това го иска Господ. Да обичаш мъжа си, да се покораш на мъжа си, да се покораш на началника. Трудно е, нали, на началника, той ти казва, направи това, а теб не ти се работи. Ама си писал молбата, приемете ме на работа. А не искаш да работиш. В тия естествени неща да бъдем естествени. Нема нужда да се правим на големи светци. Аз ще поста 20 дена и Бог е задължен да ми отговори. Ма нема да ти отговори. Нема, защото ти се опитваш да задължиш Бог. Ще ти отговори. Какво казва? Съпада ли този пример с това, което Господ говори там чрез пророк Исаия? Ето, ние постим, ти не видиш. Смиряваме душата си, молим си, ти не чуваш. Ето, когато постите, вие изпълнявате собствената си воля. Това ли е поста, който аз съм избрал? Човек по време на пост да се смирява. Да се смирява пред Бога, да не си налага волята. Пости, гладува и се налага. Той какво каже? Какво каже Панчо, това е? Извинявайте, трябва да ги изключи. Кази Калинка, аз съм на вона. Да. Не, кази. И какво е? На точно на време сега ние ще се молим. Да, кази. Ооо, ма не бързай да се притесняваш. Не бързай, защото е възможно нещата се променят. Точно така, а освен това го заведи и на друг лекар. Скенер. Добре, идете и на това нещо. Да се види. Да, не бързи с заключенията. А какво беше името? Йосиф ли беше? Йосиф. А добре, ще молим за него. Добре, айде, че съм на това. Добре, се молим за Йосиф. Отишли са на лекар и са казали, мозъка на мъжът ти е атрофирал. Може да има нещо, ама викам, чакаме, не вързай да приемаш тия диагноза. Иди на друг лекар. И се молим и ние бехме с Димчо едната седмица, там във Варна беха дошли. Човек е нормален човек, говорим си, молим си. Не бързайте с тия диагнози. Така, сега ще се молим да се изправиме. И освен тия хора да се молим и за Йосиф. Димитра, ако не можеш, брат Димитри седи, който не може да седи, да не се притеснява сега. Молим Господ да ни дава сила. Амин. Срещу различните изкушения, нападения духовни най-вече, но и телесна сила да ни дава. Амин, амин. Започнали са тежки битки за унищожаване на ислямска държава Ирак.
англичаните настъпват, това, че има 1 милион цивилни, които могат да бъдат използвани за жив щит срещу град Мусул. Всякакви кюрди и такива, страшна битка се води. И са казали, че до последно ще освобождават територията. Отгоре авиацията бомбардира. Война. Еми, война си е, там си е война. Война. Не, страхотна война. Господи, слава да бъде на името Ти. Събрани сме в Твоето име. Вярваме и знаем, че Ти си посред нас. Молим и Те, Господи, каквото съгрешаваме пред Те, прости ни, бъди милостив, защото сме човеци в немощ, грешни, недостойни. Единствен Ти си праведен, Господи Исусе, и затова Те молим и погледни милостиво над нас. Знаеме, че Ти затова дойде на тази земя, за да намериш погиналото, за да пуснеш на свобода пленниците, за да изцериш немощните и болни. Господи, благодари ми, че дойде на тая земя и затова ние предлагаме тези човеци пред Тебе. Смили се за сестра Натка от Ловеч. Господи, има демонични нападения. Преди малко се обади и целия и живот е объркан поради тия нападения. Тя отворила врата или прозорец на демоничните сили и ние Те молиме да й насочиш погледа на там, да затвори и да заключи вратите си. Молиме Те за Юлиан, това 10-годишно момче, което е болно от аутизъм. Медиите гърмат, че това е седмата раса, но ние сме уверени, че това е демон, който го е вързал и затова Те молиме, подари спасително покаяние на бащата и на майката, Господи, и помогни твърдо да се откаже от Елена Вайт и други лъжи, че няма ад, че няма рай, че спът хората до Възкресението. Молиме Те, смили се за това дете. Молиме Те за сестра Райна от Дупница, Господи, ако вчера е лъгала или излъгала нещо, изобличи я. Помогни от сърце да прости на дъщеря си, да прости и на брат Станко. Мило за сестра Красимира от Левски Г. Немощна е в немощ, Господи, и над Тебе се надява тая самотна жена. Помилва я, Господи, смили се за нея. Молиме Те за сестра Светла, молихме се в събота за нея, има проблеми с белия дроп и ние Те молиме да я цариш, да я помилиш, да затоплиш белия дроп и да я цариш. Молиме Те за Добринка това, Господи, за сестра Добринка. Внезапно е починал вчера нейния съпруг. Господи, онзи ден в събота, ние Те молиме, Боже, смили се за нея, утеши я, защото ние човеци сме безполезни утешители, но Ти си наречен утешители, души святи, говори на сън в нощно видение, утеши я, защото внезапно се разделя със своя съпруг. Молиме Те за Методи, 21 годишен младеж, който е настроен срещу родителите, помогни му да свести и да се опомни, защото има обещание, а има и заплаха. Който посегне на родител или хули родител, има опасност от смъртен грях да извърши и затова Те молиме, смири го, да се опомни да се вести и да поиска прошка от родителите. Милост за Йонка, Господи, тя е в болница, бъди с нея, смили се за нея, дай спасително покаяние и сили да се откаже от поробващите пороци. Милост за Ивелина от град Игнатиево, Господи, невъзможното за човеците е възможно за Тебе. Изцери крака й, стопи туморите и ракови образования по крака й, дай съвършен мир и здраве. Милост за Добринка, 14-годишното момиче, те са от Ямбол, Господи, тя беше в кома, сега е пак е в будна кома, така че се е раздвижила. Нека да излезне от това състояние и да се върне при майка си. Милост за Анелия, не желая да пие вода, може би повече от месец. Ние Те молим, Господи, вярва майката, пък и аз съм убеден, че това
е дело на лукавија којто може би ја плаши, че ако пие вода ще се удави или нешто друго, развржио тоа дјавол. Молим ти за сестра Ваня, којато има проблеми со здравето, ти промисли за нејното пълно божествено и царение. Благослови брат Димчо, благослови Гергана и царија, опази ги од вирусни заболявания. Молим ти за Калинка, којато се обади преди малко од Валчик, и за нејния сапрух Йосиф. Господи, цери мозъка му, възстанови мозъка, защото е възможно да е блокирал мозъка от некъв нечист дух и лекарите да се заблуждават, че мозъка е атрофирал. Моля те, възстанови паметта му, дай му съвършена памет и освободи от това дявол да напусне тялото му и да отиде там, където ти си му определил място. Молим те за Петка от Добрич, Господи, благослови ния и да щерай, да се опомнат, да се свестат, да се венчаят. Също така те молиме, Господи, за тия близнета. Едното има проблеми с очите, 5-годишни деца. Помилвай ги, внуците. Молиме ти за сестра Петрана от Силистра, която ни кани да отидем в Силистра. Благослови ги и пастирите, които са казали на брат Йорджи. Не искаме да го видиме тоа Петър Велев, не искаме да говорим с него. Господи, благослови ги и говорим директно за тие модерни учения, които се промъкват в България и особено заблуждават младеща. Ние те молиме, Господи, да ги събудиш, да ги стреснеш, да се опомнят и да не мамят децата ти, и агънцата ти, и овчиците ти, Господи, да не ги водат където не трябва. Милост за Елия, изцери щитовидната жлеза, изцери хранопровода и дай съвършено здраве. Милост за Сандра, това момиче, Господи, изцери и премахни туморните образования. Милост за сестра Здравка и за Яна, които са в Германия, Господи, на Яна се направи операция от някакви туморни образования. Тя е майка на 4 дечица. Господи, възстанови живота и да отгледа децата си. Милост за Мариан от Ахелой. Господи, дай му твърдост да отсича и да отрича всяко лъждиво учение с тия прераждания. Да не се закваси от това фалшиво учение и да се лиши от изцерение. Милост за брат Наско от Ахелой, Господи, освободи го да не се увлича по фалшиви учители, но да се държи за чистото и пълно Христово Евангелие, благослови и негова роднина Любо. Господи, ти го докосна с голяма сила, благослови съпругата му. Благослови Василка от Бургас, която е с рак на дебелото черво, но нейните близки твърдат, че се е обезверила. Придай вяра, Господи. Говори на нощно видение. Мило за сестра Петя, Господи, и цери коляното на това момиче, и цери очите му. И нека бъде твоята воля, дали ще учи в Ирландия. Благослови сестра Цветелина, която страда от страхова невроза. Благослови нейния баща Йордан и майки и сестра. Молим те за Йордан, Господи, докосни се до краката му и възстанови го. Смили се и за Цветелина, която е при нас, освободи от безсънието и дай мирен и здравословен сън. Милост за Захари, подари му спасение и царение на духа и тялото. Молиме ти за това момиче, което е твърдо решило да се ожени за мюсулманин от Косово. Господи, говори му на сън в нощно видение. И ако това е не е твоята воля, моля те да не стане това решение, но тя да се опомни, да се свести, да не ви там да погуби душата си и живота си.
Молиме те за Ваня, която има болки в ставите, в коляното и в мускулите. Смили се за нея и цари я и помилвай я. Милост за Филип, Бойка и Ели, които искат да работят. Молиме те и за други брати и сестри, които желаят да работят. Господи, благослови ги и слава да бъде на името Ти. Молиме те сега и за Ивана, укрепи здравето и силите. Молиме те за Иво, освободи го от цигарите, алкохола. Молиме те за съпругата му и за детенцето му. Господи, освободи ги от тия заблуди. Мир дай в душите. Молиме те за Кирил, Господи, съвършено изцеление на духа, душата и тялото му. Господи, помилвай сестрата и цари коляното й. Помилвай я и цари я, Господи, и благослови я. Милост, Господи, за брат Димитър и цари го от дископатията, да се изправи, да стане, да ходи. Благослови Мария, Господи. Ти знаеш, че беше много ревностна, но ето нападната е от некакви, може би, болесни духове, имат депресия. Моля те да я освободиш от този демон на Паркинсон. Аз съм свидетел на чудесното изцеление на здравка от Паркинсон. Помилвай я, смили се за нея, благослови дъщеря им, благослови децата им, внуците им. Господи, слава Тебе, мило за брат Христо. И цари краката му, и цари мускулите, които трудно заздравяват. Милост, Господи, за Георги, освободи го от хазарта, за брат Иван и целия му дом и род. Помилвай ги, Господи, на силите, смили се за нас. Мило за Твоя народ, Господи, слава Тебе. Ето и това предложение за служителите в милицията или полицията, вече е полиция, които съвестно изпълняват своите задължения. Пази ги, бронирай ги, пази ги от наранявания, пази ги от бандитите, от крадците, от разбойниците. Пази ги живи и здрави, Господи, те имат семейство, имат жени, имат деца. Но ония, които хитруват и стават съучастници с бандитите, разкривай ги, Господи. Молимите и за войниците по границата, мъдрост им давай, знание им давай, също ги пази и помагай им да разкриват нарушителите, за да не влизат в България терористи. Опази страната ни от терористични актове. Опази България от катастрофални земетресения. Опази България от катастрофални наводнения, бури, урагани. Опази ни, Господи. Знаеме, че сме народ, който отстъпил от вярата, но ние те молиме да се смири за ония 7000, които не познават левицата от десницата си. И дай им на тия маничките, Господи, да познаят истината, да те последват и да ти служат. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Боже, молиме ти за нашите поплът роднини, прибавяй ги към спасяващите се. Господи, слава Тебе, ето обещах на Калоянов да се молиме за майор Николов, който отговаряше за религията към втори отдел на 6-то управление. Доведи го до спасително покаяние. Ти знаеш, Господи, той ме заплашваше със 7 години затвора, само отиде 5 години затвора, да се размисли, да види. Аз не го мразя, нито му желая злото, но му желая доброто, да се свести, да се покая и да разкрие всички предатели по църквите, да се покаят, защото ги грози страшна опасност за душите им. И така той ще им помогне да бъдат спасени душите им, като бъдат изобличени, а не маскирани и замазани скал, както ти изобличаваш пророците, които замазват, и свещениците замазват греховете скал на народа, и така народа гине. Молиме ти за този наш народ, Господи. Молиме ти, събуди го този народ, да се опомни, да се свести, да викне към Тебе, за да бъде помилван, благословен и изцелен.
Господи, молиме Те за всички Твои люди и служители от патриарха, епископи, свещеници, пастири, дякони, учители, монаци, монахини. Господи, употреби всеки един от тях за просвета духовна на българския народ. И дай молитвен дух на всички Твои люди да се молиме за България. Молиме Те, Господи, прекрати тая убийствена война между Украина и Русия, братя се избиват. Господи, помогни им да се спестят и да се опомнат управниците на Украина и на Русия. Слава Тебе, милост Боже, ето някога, много преди, може би 40 години Ти ме предупреди, иди по църквите и говори да се молят за Русия и Украина. Тогава ми се присмяха и казаха, оправихме България, сега ще занимаваме с Русия и Украина. А ето докъде се стигна, защото Ти си знаел, че ще стигна до тук събитият. Ние Те молим и също, опази Израел, Твоя народ, от околните народи. Молиме Те, там загиват хора в Сирия и може би ще използват жив щит срещу враговете си и така ще загинат невинни хора. Да не се пролива невинна кръв, Господи, но образи ми Ти, управници на народите, да спрат това кръвопролитие. Молиме Те, Господи, за ония мюсюлмани, които живеят на територията на България, помогни им да намерят Евангелието, да намерят Тебе, Спасителя, за да намерят вечния живот. Алилуя! Милост, Господи, събуди ги, обърни ги към себе си, привлечи ги към себе си. Молиме Ти за всички наши врагове, които са ни клеветили, хулили, предавали. Ние Те молиме, Господи, да им простиш, защото ние им проставаме от сърце и Те молиме да ги доведеш до спасително покаяние и да ги видиме в църквите, а и ние да устоиме верни до край и те да се покаят и да бъдеме през вечността с тях и с Тебе, Господи. Не допускай хората, които са ни правили зло, да потънат в мрака и в бездната, но да бъдат избавени от там. Всички, които са съгрешавали против нас, или живи, или мъртви от сърце, им прощаваме и Те молиме и Ти да им простиш, Господи. Слава да бъде на името Ти. Алилуя, слава Тебе, Господи. Милост, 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 Господи. Смили се за нас, молиме Ти сега, Отче Свят и праведни, чуй нашата молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истин, роден, несътворен, единосъщен с Отца,
и чрез когото всичко е стано, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаг, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видение, да бъда изповядан. Там за Елена Вайт, там не знам за кой, просто видях тази тънка книжка и се казва Евангелието. Сигурно. Родителите на Юлиан да четат Евангелието, не Елена Вайт. А дори бащата чете в чужбина. За сестра, за Аделия пак се повтаря същото. Майката, майката, майката. Ако дойде в събота, трябва да и се повтори това, да и се каже майката, иска Господ нейното пълно освобождаване. Да. Чакай, че пак чава зор. Ало. Кажете. Като спомена за някакъв мъж, ме беше с мозъка там проблеми. Мозъката. Йосиф, да. Абе, има един филм по Дигото и там един черешовото топче, как сложно говоря. За момент говоря, там черешовото топче като по Дигото. Да стреляме, какво? Не знам какво е задача. Каква виждам това казвам? Е, да. Пастири не иска да те видят. Ти викаш, ти се молиш, Господи, благослови, аз чувам се, чувам това. Не мога да благославям греха. За кой става? За пастирите, които не искат да те виждат. И ти ги благославяш от тъбора и аз чувам. Еми, аз ги благославям, аз им прощавам. Ако вършат грехове, те си отговорят. Не мога да благославям греха, това чувам, това казвам. Ако вършат грехове, греха ли, аз те моля, Боже, благослови греховете на пастирите. Захари, това име не знам какво е, обаче виждаме на тия ръчните месомелачки, върти си и месомела и Захари в кайма. Тук Панчо, може би е прав, не трябва да яде тюфтета и... Се прекалява. Да, но е сега къде го приготвя от първото му отея, ти го чете преди една-две съботи, първото му отея, четвърта глава, там 19 тези. Всяко, което е създадено, преразказано, всяко нещо, което е създадено от Бога е, е добро. Е добро за Ява. Защото всяко нещо се освещава чрез Божие Слово и молитва. Така, за мен е, когато спомена за крака ми, краката ми, така ме обляя. Ай, Боже, пълно и царе.
Благодаря Бога. Майор Николов. Абе, бел, права лопата, обаче тя права лопата копае така. Виждам, така изправена лопатата, само е така изправена лопатата. Нагоре. Ама нагоре с копането? Да, е така, да, с острието нагоре лопатата. Е така лопата, виждам, е така изправена. Не е добре. Наопаки. А? Наопаки. Не, наопаки, бе. Да копае, се си е дигнал с лопатата. Така. Една лопата. Нагоре е работното положение, е така, нали? За това говорим. Вися, аз го казах на Калоянов, защото те може би са и роднини. Цели там, той е, нали са го съдили 5 години, ама се е карал на село. Да живее си на село и си му тече това присъд. Той ми каза нещо, което пред Бога има някаква стойност, което той го каза така, когато ме разпитва. Ние нямаме нищо против вашето събрание да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Това са негови думи. На атеист, антихрист. Той каза, че не вярва. Обаче, вашите пастири протестират и аз съм задължен, нали, нарежда ви Министерство на вътрешните работа да ви забрана събрание. И в съдния ден, Бог ще го дигне това майор Николов и ще каже, слушайте го това сега. Антихрист. Казва, че няма нищо против и цели. Вие защо бяхте против и целителните събрания на Петърград? И затова, понеже Исус казва, това, който не е против, то е за вас. Аз имам надежда, че този човек може да повярва. Може да целият си живот е бил воювал против църква. Може ли Бог да го обърне? Може. Може. Сега аз не се моля за греховете, но Боже благослови греховете на майор Никол. Ама може да го обърне и да го изпълни. Тия хора, които са пастири и какви ще са предавали, като ги изобличи, да се спасат душите им. Защото те до края на живота сега ние сме се покаяли, ние сме се покаяли, ние сме се покаяли, като се намери там таблицата, ще види колко се е покаяли. Давай до там. Само за момент, когато спомена за просвета на българския народ, да. Виждам така отгоре съм и отдолу виждам един носа на един голям кораб. Обаче пред него разни съпротиви, ледени блокове ли са нещо, ледени буцини, камъни, не знам какво, съпротиви. Когато... Панчо и чакаме. Мирови малко. Все. Когато... Как се казва това ръкополагането на патриарха? Интронизация. Интронизирането на патриарх Максим, нали, в Александър Невски, аз бех там, когато Вселенският патриарх Атина Гора каза: Ваше Светейшество, днес Бог ви поставя на духовното кормило, на един кораб, който се казва България. От вашето искрено служение пред Бога ще зависи този кораб, дали ще стигне на спасителния брак или ще се разбие в скалите. И този кораб, който вижда Христо фактически е България. Обаче срещу България ледени блокове, съпротива. По-скоро и скали имаше. Моля? И като скали, като земя. Като стени, Господ да вземе кормилото на този кораб. Господ да вземе кормилото и да го води към спасителния брак. Защото който и да вземе сега това кормило, кой ще да е? Що ме, а ти си безбожник, къде ще ни доведе? Къде ще ни доведе? Казвай се. За матка, която има демонични нападения, виждам едно средно голямо, светло, кафяво, бяло, шарено куче, което лае. Плашия, некъв демония, тормоз. Да. Така, за Методи, да, който има проблем с родителите, виждаме един картечар, войник, който е застанал до тежка картечница, с каска, с всичко, ама не стреля картечницата.
да но не кълне, защото тогава клетвата ще дойде върху мен. За Йонка. Молитва, пост и изповед по мирния договор. И тя ги знае тия работи, но... За Яна в Германия виждам едно малко бяло агънце. Абе тя отдавна вярва Яна, ама май се отклони от църквата и шон се отклони и шамарите идва. За момичето, което иска християнка да се ожени за мюсюлмани, виждам един мъж, който е облечен в черен костюм, от главата до петите му се виждат само очите и устата. Като чер... Батман приличен. Батман. Това виждам. Да, си играе с огън. Поле правиш, не можеш да свободно да. За Иво, проблеми с алкохола и цигарите, виждам една течаща чешма. Като селските чешми, такива да, и течава вода. Повече водичка, вода да пие. Да. Повече вода, за да се прочиства организма. А за Антуанет виждам един болид от Формула 1, автомобил от Формула 1. Да внима как кара там, нали е таксиметро. Антуанет за него. Антуанет за него. Ама и той кара там. За Антуанет от майче е пак. Да. Той кара там. Кара за Антуанет или за Иво? За Иво или за Антуанет? За Антуанет е формулата. А, формула за Антуанет. За Иво е чешмата. А, за Иво е чешмата. Да пие повече вода. Така, за... Молитви за България, виждам една бронирана конница с щикове в галоп. Ще си даде сила. Конниците, нали знаете, че си стават силите в конски сили. Да. Амин. Имаш ли нещо? Дела. Като се молихме за граничари и полицаи, мисля, че след това молихме и се за изобличаване на тия, които не е нещо. Ами мисля, че разперени крила на пеперуда, попека черни такива и шарен, по-тъмни крила на пеперуда. Пеперуда какво прави? Нам са яйца, създава касели. Да, на разни черпечета и други, ама те като казва черни, да не са, защото някои от тях по-тъмно работят в смисъла да, на, да е да на скрито, да е, на тайно. А друг има ли някой нещо? Господи, сега, аз се помоля ви за брат Димитър. Кок, да ви е, ти изговори, за молитво. Включвам. Дали, дали, дали. Добре. Господи, ти знаеш, ставането, лягането на брат Димитър. Моли ми те, Господи, първо да се смириш на него, което ти е съгрешавал от малко момче до днес. Каквото е съгрешил, Господи, прости греховете му, ако срещу него са изговорили клетни, заклинания и други сатанински дела, разруши ги. Ако има родово проклятие, наследствено обременено с пораси чисто с твоята кръв, Господи, ако има кръвнина, покрий с твоята кръв и премахни всяка пречка за изцелението му. Моля те, Господи, мили се за него и помилвай го и погледи на него през кръвта на Исус, Отче Свати и Правени, слушай, Свати, чрез силата на изцелението те молиме за коравяването на прещаните по гръбнака да бъде омекчено, ако има разместени дискове да се наместят, ако има наранени оплетки на нервите да се регенерират в името на Исус и той да бъде възстановен, Господи. Ето свидетели сме на толкова хора и царени от дископати,
И цели го и него и възстанови го, Господи. Ти да най-бав душата и здраве на тялото му. Молиме те, Господи, да те шима, защото съпругата му има проблеми, психични проблеми. Ние те молим и ти, лукави сили, да напусна духа, душата и тялото на Мария и тя да бъде развързана и освободена. Да я видим между нас, да се молим за нейното пълно божествено изцеление. Мир дай в душата му, здраве на костите му. Алилуя, Господи, благодаря ти. Изпълни го със силата си, Душе Святи, и слава да бъде на името ти. В името на Исус, бъди здрав, брат Димитре. Амин. Че една мишена нарисувала това проекто. Така, Господи, срещу него може би си изговорили клетки, заклинания, магиотничества и други сатанински дела. Бронирай кърва му, бронирай цялото му тяло и разчупи всяка клетка, заклинания и магиотничества. Съвършено, Господи, и дай мир и здраве на душата и живота му. Амин. Една кола от миналия век, от началото на 20 век. Стара кола върви. Една къща, брат Петре, се боядисва. Една къща се боядисва с една четка фасадата на тъжно бяло, отгоре на бърна. Боядисва се, още малко остава се да боядиш. Още малко да се очистят работа. Благодаря. Господи, молим те, задави се страни, ма болни и порано. Ти изцелява всяка болка и всяка немощ, Господи, изцели коляното ѝ. Възстанови коляното, Господи, страшно, чудно сме сътворени, Боже, кости, стави, мускули, всичко това. Ти чудно си го изтъкали, ние те молим, Боже, ти си който можеш да изцели всяка част от човешкото тяло. Ти си който изцелява всяка болест и всяка немощ. Амин. Ти си който каза, повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Амин. Аз съм от повярвалите и под твоя заповед полагам ръце за изцеление на болни. Слава да бъде нивето ти, най-пълно божествено изцеление на болните. Господи помилуй. Слава да бъде нивето ти. Амин. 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 Господи, молим те за нашия брат Васил. Ето всяка част на тялото е важна. Когато една част страда, цялото тяло страда. Не знаем причината, поради която брат Васил е така пострадал, че от пръстите на крака му нагоре целият крак му боли. Не знаем коя е причината. Но ето аз съм свидетел, когато ритнах там това чувалче с гипс, че ми заболя крака и болестта тръгна от пръстите ми нагоре и пълзеше към коляното. И когато казах магиотнически души, напусти крака ми, болката изчезна. И брат Васил е стъпил на нещо подобно, на някаква магия, на нещо вкусно. И така магиосническият дух е тръгнал от пръстите му, от петата му нагоре. Сега в името на Отца Сина и Светия Дух и заповядам душе магиотнически, напусти крака на брат Васил. Напусти крака му, отивай там, където Бога приема мято. Дух се чисти, болетни дух, магиоснически дух, напусти тялото му, отивай там, където Бога приема мято. Господи, молим те за брат Васил, каквото ти е съгрешавал. От малко момче до днес пусти греховете му. Ако има наследство на обремененост, разруши я. Господи, помилвай го, мир и радост дай в душата му и здраве на костите му, слава да бъде жив. Облечен в униформа на Националната гвардия.
гвардеец. Дай Боже. Шлосер Кичук забива пиром. Това е малко непривично. Шлосер Кичук, ти знаеш кое е? Да. Забива пиром. Пиром се сласа, ама не знам. Чук. Направо си е на клетва и въгъснич. Пирона означава, нали, това го правя там буду магия. Взима една кукла и казва, това е Васил. Взима крака на куклата и забива пирончета, ми казва. Както това пирон се забива в крака на куклата, така да се забие болката в крака. Така кълнат. Не бой се! Не бой се обратно. Да моли се, разрушаване на мъж. Но има нещо, това е. Цвети, да, тръгвам. Айде, трябва да ходим и пак при болен човек. Ами да завършим. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ви, с родовете ни, с църквата му на това място, в този град, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин! Ще бъде, нали? Усетихме, че ще бъде.